Мачвам 2 мача в 2 минути, но преди това да дадем нашата награда, топката от световното първенство на тримата ни печеливши, познали точния резултат на мача Нидерландия-Марокко. Сега ще ги изтеглиме тук в тази купа. Така. Да видим Димитър 3249. Нека момчето да ни потърси в Инстаграм, за да си получи тази страхотна награда. Сега продължаваме с мача Англия-Конго. Англичаните, започваме с тях. Томас Тухел, проблеми с Рис Джеймс, капитана на Челси, доста важен футболист в техния състав, но все пак излизат с най-доброто Кейн напред. Ще видим какво ще направят англичаните. Първи в групата, но не убедиха никой, че заслужават тия суперлативи от преди световното първенство. От друга страна Конго, доста продаден отбор, Силов, Бакамбо, Виса, опасни нападатели. Направиха хикс с Португалия, паднаха трудно от Колумбия, биха си 3-1 Узбекистан и ние смятаме, че матчът ще завърши гол-гол. Втория мач за сряда, който ще ви предложим е между Белгия и Сенегал. Руди Гарсия ни е приготвил най-доброто, което разполага. Доку завърна се, след като отиде да си види детето новороденото. Лукако най-вероятно ще започне. Тросарт от дясно, Дебройне ще командва халвата линия, страхотни футболисти, бързо ще играят. Биха последния матч, събудиха се срещу Нова Зеландия 5-1, така че очакваме доста остра игра от тях. От друга страна Сенегал, Сар, Мане, това са най-опасните играчи за тях. Доста голове има в техните матчове. 5-0 с Ирак, с Норвегия 3-2, с Франция паднаха 3-1 и очакваме да има доста резултатен двубой и ние смятаме, че това ще бъде гол-гол.